Днес ще построим диорамата за този TIE Fighter, който построихме в предното видео. Започваме с борчетата, за които ще са ни необходими кафяви пръчки и също така зелени части за самото борче. Няма значение реално погледнато колко са дълги пръчките или колко такива растения слагате, за да формираме борчето. Каквото имате, това слагате реално погледнато. Сега започваме самото строене на самата диорама, като за основата използваме черна рамка, построена от обикновени тухлички и плоски тухлички за рамката. Като в средата добавяме 2 на 2 тухлички за пълнота на самата форма. И сега започваме да запълваме с вода и къщички, планини, както решите. Това е стойката, която ще използваме за закрепването на TIE Fighter към самата диорама. Това беше за днешното видео. Ако имате някакви предложения какво искате да построя, моля пишете в коментарите.